Белецкия взимаме. Махнески той това е неговия. По-кофто ти. Чани. Чай малко, чай. Как са? България, всичко! Какво да сложа? Ти си черена, съм бял. С юмрук железен да кажем твърдо не. На вас свине, който ги ограбвате. Ние ще се борим за нашата страна. Горда и свободна да живее България. Да живее България, да живее България. Не мисли се? Чай малко. Чакай малко. Чета черните ленти. Учи, че уше в дели. Пасай го от другата страна. Виждате се лицата. О! Пускай на земята. Обърни го, бързо, обърни го. Бързо! Режисьора каза бързо. Оператора. Гори майка ти шиба на шиба. Айде. Дай да ударя още една екстра. Да, с 4 екстра удари. Кажи, Жоро. Не така, не се сипа така. А вие сте цигани! Мърша! Черено! Айде, валете го. Усети мозъка.